Здравейте, добра среща в Поморие. Как се чувствате днес? Превъзходно, много сме добре. Нека да кажете какво ви води днес в Поморие. Ами днес не води този голям форум, световния шампионат по фолклор. Ние почти така от 10 години участваме в форумите, организирани от Еврофолк и сме доволни и винаги участваме. Коя година участвате тук в световния шампионат по фолклор и как стигнахте до тази сцена? Ние бяхме специално поканени да участваме по препоръка, но може би 7-ми път участваме с формациите. Кризата като поотмина, желанието беше огромно поради липсата на репетиции, на събиране на съставите. Всички с огромно желание репетираха. Свиленград не е голям град, но пък много желаещи има, което е много хубаво. И питат непрекъснато кога ще има нови неща, кога ще се събираме пак. Желанието е огромно. Пеем песни предимно от нашия район. Искахме да дойдем на този форум, защото имахме и препоръка от Хисар. Там спечелихме златен медал и искахме да дойдем да посетим и този световен фестивал, да представим нашето творчество. Кога започнахте да участвате в тази верига от фолклорни събития? Нашия състав е от много години, от много ранни години още. Нашите баби са участвали, майките ни. И радваме се, че успяхме да се запишем и да участваме. Участвахме и в други, и в Велико Търново сме участвали, и на европейски, и на световни шампионати. Имаме много награди до сега, различни медали. Ние сме участвали много пъти на Слънчев бряг, на Обзор, на Китен, Царево, Велико Търново, на Хисаря. Може би 15-16 пъти вече сме участвали. Добри са ни впечатленията, иначе нямаше да идваме и организацията е добра и едно по-далечно място за нас, но пак при добро желание идваме. Аз не знам вече за коя година, защото тук съм участвал с 6 формации. Вече от 2004 година до сега не знам колко пъти. Вече за пореден път идваме тук и много сме доволни от организацията, всичко, което се прави за този фолклор и за стари градски песни и във всички жанрове. Тази година за втори път участваме на Поморие. Нашите участия и познанства датират още от 2002 година. Когато се явихме, аз за първи път тогава изведох хора на Старопланински събор, няма да го забравя, Сенната майка България. Това беше първото ни участие. След това се заредиха много участия. Вие за втори път участвате с формация в шампионата. Какво ви върна отново на тази сцена? Отново ни върна на тази сцена преди всички тези хора, които са тук. Любовта към фолклора, това е една от причините да сме тук отново, за да покажем отново, че фолклора все още съществува и ще продължава да съществува и няма значение възрастта. Важното е хората да обичат и да правят това, което най-много искат, а това е да танцуват и да пеят. Добър вечер, дами и господа, уважаема публика, скъпи гости и участници. Започва официалното откриване на тазгодишното 12-то издание на Световният шампионат по фолклор World Folk 2022, което за трета година се провежда в онлайн и присъствен формат. Организатор на форума е Еврофолк Академи, а любезни домакини са курортен комплекс Слънчев бряг, община Поморие и Народно читалище Просвета 1888, град Поморие, на които сърдечно благодарим.
Шампионатът се провежда под егидата на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ, която е световно призната акредитирана организация с консултативни отношения към ЮНЕСКО в областта на запазването на световното културно наследство, към Комитета за нематериално културно наследство на ЮНЕСКО. По регламент световният шампионат по фолклор е с конкурсен характер и участниците в него се състезават в 9 категории и 2 възрастови групи. Журито оценява изпълнителите по следните 3 критерия: ниво на сложност и техника на изпълнението, представяне, костюми, реквизит, постановка и избор на репертуар, и сценично поведение, поведение на сцена, контакт с публика, излъчване и артистичност. На отличените групи индивидуални изпълнители ще бъдат връчени редица престижни отличия: грамоти, бронзови, сребърни и златни медали, предметни награди, както и титлите маестро и маестро академик за заслужили художествени ръководители и творци. 2 от съставите предстоят да станат носители на наградите на домакините: наградата на Народно читалище Просвета 1888 и наградата на кмета на община Поморие, а групата, представила се най-силно в програмата, ще бъде класирана на първо място. Големият приз и титлата абсолютен световен шампион по фолклор за 2022 ще бъдат придружени с парична премия от 1000 евро, осигурени от организаторите. Участниците, класирали се на първо, второ и трето място в онлайн формата, ще получат ваучери за участие в световният шампионат по фолклор 2023 на стойност съответно 500, 300 и 200 евро. Според постиженията си, всички участници ще получат и точки за класиране в световната ранглиста по фолклор. Скъпи приятели, настъпи и моментът за официалното откриване на 12-тият световен шампионат по фолклор. Тази чест има господин Калоян Николов. Аплодисменти! Уважаеми дами и господа, уважаемо жури, уважаеми участници, скъпи зрители и драга публика. В това тежко време, гарнирано от множество кризи, като 3-годишната здравна криза, добре осъзаемата вече финансова криза и световната политическа криза с един продължаващ все още военен конфликт, искам да поздравя всички тези хора, които бих нарекал герои на нашето време, които продължават да пазят, да съхраняват и да предават на следващите поколения традиционните културни ценности, които са ни пазили и ни дават надежда за добро бъдеще. В 12-тия световен шампионат по фолклор ще участват над 2000 участници в двата формата от над 20 държави. Да, желая на всички успех в класирането и много здраве. И така, официално откривам 12-то издание на световния шампионат по фолклор World Folk 2022 година. Да са живи и здрави и успех на всички участници, а на публиката забавление. Благодаря на господин Николов. След като световният шампионат вече е открит, имам удоволствието да зачета част от поздравителният адрес, който организаторите получиха от господин Иван Алексиев, кмет на община Поморие. Уважаеми организатори, скъпи участници и гости! 12-то издание на световният шампионат по фолклор World Folk 2022 за поредна година превръща Южното българско Черноморие в средище на процъфтяващото фолклорно изкуство. За мен е голяма чест и привилегия община Поморие да бъде домакин на събития с подобен мащаб. Надявам се, че благодарение на организаторите и тяхната усърдна работа в България все повече деца и младежи ще се обърнат към фолклора, предадени от техните баби и дядовци. Нека отново приветстваме изтъкнатите участници от България и света, както в присъствената, така и виртуалната вариация на конкурса.
На добър час на шампионата, който сигурен съм отново ще потопи зрителите в магията на песните и танците, давайки им възможност да се преживеят пъстра палитра от сценични емоции. Иван Алексиев, кмет на община Поморие. Всички ви познават като вокално трио Авлига, но нека сега всяка от вас да се представи с име и фамилия и да разкаже по-мъничко за себе си, за това как е стигнала до сцената на световния шампионат по фолклора. Здравейте, аз съм Райна Христова и съм ръководител на фолклорно трио Авлига. Всички сме любители в групата. От дете се занимавам с народни песни, а това са моите спомоществователи. Диана Градевска се казвам. По същия начин и аз от дете, даже заедно с нея се изявявахме и до ден днешен го правим. Самодейци. Йоана Югова, приятно ми е. Аз също започнах към това трио, но на малко по-късен етап, защото не се бяхме още намерили, но съм изключително радостна, че съм с тях. С какви песни се представихте тук, защото шампионатът е с конкурсен характер? Да, представихме с песни от шопския фолклор, акапелни песни. Двете бяха акапелни песни. Едната е Заспало е дине, а другата е Разцъфте се божур в градина. Казвам разцъфте, точно с нашия акцент и нашия диалект. Колко песни вече имате в репертуара си? Над 130 песни. На 130. Има и от други фолклорни области, но наблягаме повече на македонско, т.е. на шопско и македонско. Това, което е в нашия район. Какво е специфичното при изпълняването на тези песни? Вероятно не всеки може да ги изпълни. Да, при нас, при шопите има едно много специфично изпълнение, гласово изпълнение. Някои му казват ецене, друго тресене. Два вида са. Едното е тип гралски, другото си е чисто шопско. Можем да кажем, че владеем и двата типа, така че гледаме да го представим на хората и щастлива съм, че успяваме и на световния шампионат да покажем точно нашия шопски фолклор, защото за много хора той беше нещо странно и особено не само с точно тези специфични музикални звуци, които се издават, ами и с круговорките, които набързо се изричат и които в повечето случаи хората им е интересно и не могат да намерят някакъв смисъл, но това си е характерно за нашия край. Това ли е само причината триото да стане толкова известно в България, да сте вече разпознаваеми и любими както на публика, така и на жури? Ами стараем се да покажем първо, че от нашия край, второ нещо много интересно, за да завладеем публиката и много специфично. И нещо, третото, което е много важно, даваме всичко от сърце и душа на сцената. Ето така се прави. Благодаря ви за това интервю и последно да припомним за кой път участвате във форумите на ЯВ. Ами вече не знам. И аз. Надявам се все още да продължаваме да участваме, за да може да работим заедно, да показвам на чужденци и българи точно спецификата на нашия български фолклор и неговото многообразие. Ми църни очи, на мене ги нема. Дай ги, мило, дай ги поно. Да ми паднат от евнина, жалба грея немам.
Здравейте, добра среща в град Поморие. Първо да споделите как се чувствате след получаването на тази номинация за голямата награда на шампионата. В интерес на истината не сме очаквали да получим Гранд При. Много сме щастливи, много сме доволни. Състава ни е сравнително млад женския. От 2016 година сме на сцена. И това е най-голямата награда до сега, която сме получавали и много сме щастливи. Когато нещата се работят по правилния начин, с вкус и усет към това, което сме наследили, ето, че могат да се получат и за такъв кратък срок. Какви са песните, с които зарадвахте публиката тук в Поморие и които журито високо оцени? Ами, днеска видях една позната и ме попита кои песни ще пеете и аз си казах, те не са известни нашите песни, не са популярни, но са много ценни, запазени, благодарение на нашия ръководител Методи Георгиев. Те са типично от Пиринския край, автентични, с звучене на тамбура, което тамбурата е нашия специален инструмент и стил. Откъде събирате тези песни? От кого ги наследихте и продължавате ли да издирвате такива песни? Да, аз по принцип съм работил в читалището и работил съм с женска фолклорна група за автентичен фолклор и от тях съм събирал песни, текстове и мелодии, и сега ги претворявам в новата група. Има ли все още неоткрити песни? Продължавате ли този процес на издирване? Неоткрити не мога да кажа, но не са пяти на сцена. Ние имаме доста голям репертуар. Какво е характерно за вашия песенен фолклор? Освен съпровода, за който вече казахте, като начин на изпълнение, като текстове, като теми? Предимно двугласа. Двугласа е характерен, където първия глас, водещия глас, автентичния е един водещ и двама или четири полагат втория глас. Ние сме вече повече от 52 години мъжката група. Аз съм основател от 70-та година. И участвали сме на републиканските фестивали, Пирин-пее, Копривщица, златни медали имаме. Все. Защо Склаве? Защо се нарича така и да кажете точно къде се намира? Склаве се намира юго-источно от Сандански на 10 км, между Мелник и Сандански всъщност. Носи името склав на роб. Известно, че предполага се, че е имало пазар на роби и там е, може би, продаден и Спартак на този пазар. И оттам най-достоверната легенда. Видяхме ви за първи път тази година на сцената на Старопланински събор Балкан Фолк във Велико Търново, където получихте поканата за тук, нали така? Да, така беше. Така беше и там сме много щастливи, ние и там взехме злато. И нали ви казвам, това са първите медали, които ние получаваме, първите такива отличия, за които сме работили толкова години, нали, 6 години вече. И много сме щастливи. Ще ви дадат ли стимул да работите още? Разбира се, че ще ни дадат стимул. Надявам се всичко да е наред и със здравето на всички и на есен с песен да започваме да дърпаме напред. Аз ви поздравявам не само за репертуара, но и за сценичното поведение и за облеклото на изпълнителите от Склаве. Наистина всичко е подбрано и направено с вкус и усет и желание. Благодарим. До нови срещи, бъдете здрави! До нови срещи, благодарим!
Добра среща в Поморие. Как сте? Благодаря, добре. Знаете, че ние сме добре, когато сме с вас. Стари познати, приятни хора. Почти не изпускаме година да дойдем при вас. Много ни е приятно. Благодарим за гостоприемството. Тази година с какви формации се представяте? С какъв репертуар? Ами с мъжката група. И от репертуара малко има и от стария, защото добре знаем всички, с пандемията малко ни ограничи, но все пак успяхме да правим по една нова песничка. И знаете, като направим нова песничка, идваме при вас. Харесва ни екипа, целия, от А до Я, всички сте много приятни хора. Нека да разкажете за историята на този хор, кога е сформиран той и как успявате да го съхраните през годините. Ами хора е некъде сигурно 20 на години, да. 20 години, сега в момента е доста подмладен. Нали? И така навлизат в репертуара новите певци, все пак. Нали? Мъжете са почти всичките подмладени, момчетата много добре се справят, нали? Защото аз съм им казал, че смесен хор ми е много приятно да ръковода и мъжете много ги обичат. Не, че жените не ги обичам, но и мъжете много ги обичам. И хубаво е звучността, много добре знаете, с мъже и жени заедно. Мисля, че се разбираме добре. Аз съм доволен от тях. Предполагам, че и те са доволни от мене, че те ако не са, ще ми кажат. Благодаря ви за това интервю и за участието тук. Бяхте прекрасни на сцената и до скоро. До скоро, да се видим до година пак, да се махне пандемията, живи и здрави. Po dve, po tri, za to śpiewa, po dve, po tri, za to śpiewa.
ансамбль Хедроли, скабулети, ансамбль Новое. Ансамбль всего работает 3 года. Това е ансамбъл Хедрули от Коболети. В този състав децата са нови. Работим заедно само от 3 години. Има нови деца, както казах, и за първи път участваме във ваш фестивал. Това е първият им шампионат. Идват за първи път. Ще се приберем вкъщи много доволни, защото станахме шампиони. Не го очаквахме, защото знаем, че тук идват и се представят много силни колективи. Участвали сме в шампионата с другия ни ансамбъл. 4 пъти сме участвали в световния шампионат. И ето сега станахме шампиони. Я хочу обратиться вашего президента фестиваля. Искам да поздравя президента на фестивалите, господин Николов. Той е добър човек. Искам да ви благодаря и на всички вас за вашата чиста работа, за това добро посрещане. И най-важното, вие винаги ни носите усмивки. Това ни дава голяма сила. Какъв репертуар представих? Репертуар ми сегодня выступали, танцевали 3 танца. Это была национальная аджарская. Днес представихме и изтанцувахме 3 танца. Национален аджарски танц Гандагана, абхазски танц и раджули. Общо 3 танца, защото за такъв фестивал стигат 3 танца. Ако беше концерт, щеше да бъде друго. Щяхме да представим програма от поне 10 танца. Сега показахме само 3. Следващата година ще покажем още. Как се постига това качество на изпълнение? Как работите? Мы работаем очень сильно, у нас большая студия. Работим много силно. Имаме голямо студио, където учат 400 ученика. У нас 4 детских коллектива и 1 большой государственный песни пляски. Имаме 4 детски колектива и 1 голям държавен ансамбъл за песни и танци. С тази база разполага детското студио. Работим колкото можем. Всички хореографи са професионалисти. И аз също съм професионалист-хореограф, но предавам своя опит на сина си. Благодаря ви много за това гостуване. Бъдете живи и здрави, заповядайте от. Благодаря ви и на цялото жури огромно благодаря. Огромно благодаря. Поздравления за успеха, който постигнахте и в Поморие. След участието в град Хисаря, ето, че показахте какво можете и поздравления. Благодаря.
Много сме щастливи, че участваме на такъв световен форум по фолклор, който за нас е удоволствие. Благодарение на вас ние показахме на света, не само на България, че народното творчество е живо и все още се тачи и предава от поколение на поколение. На колко годинки е най-маничката? На колко годинки си? На 4. А как се казваш? Божидара. Пренесохте Родопите тук на сцената в Поморие. Нека да кажете с какъв репертуар се представи. Значи основно песни от Родопския регион. Имаме песни, които са автентични конкретно за Клонорадска община. Но в репертуари основно от средните Родопи и от Ищите Родопи. Това е репертуара. Някои от песни са местни дори от селата около Клоноград. Самите текстове са характерни даже само за нашия район и с някои движения. При песента "Сбирайте се, момиче", например, това дзъпкане от предишната ни ръководителка Бекова. Тя още като млада учителка, мисля, че е била. Това нещо от нея конкретно ни е предадено на нас и живот и здраве такива като на Божидара ще гледаме да предадем каквото можем. Защото това е идеята на всичко. Как се чувствахте в атмосферата на световния шампионат? Чувстваме се прекрасно, винаги сме добре дошли, знаеме. Не знам вече за кой път участваме. Започнали сме от балканските фестивали на ЕАП и мисля, че беше в Китен 2014. Почти нямаме пропусната година. Много ви благодаря. Поздравявам ви за тази приемственост, която не само сте постигнали, но продължавате да поддържате години наред. Подчертавам това. Имайте хубава вечер и продължавайте делото. Благодаря ви. Ние с удоволствие искам да изразя благодарността на нашата община, която ни подкрепа и до тук всичките ни изяви са благодарение на нашата община, която спонсорира, което не е малко. Също правят каквото могат, за да сме тук. Да. Благодаря ви.
кажете първо откъде идвате и какво ви води тук? Здравейте, ние сме от град Велинград и сме представителен детско-юношески ансамбъл за народни песни и танци Здравче Венче към Народно читалище Васил Левски, 1904, квартал Каменица. Не за първи път участвате в световния шампионат по фолклор, нали така? В световния шампионат по фолклор участваме за втори път и в европейския шампионат по фолклор също участваме. Имаме 2 участия. И се радвам, че винаги, когато дойдем, се връщаме с награди. С отпея в Велинград, в читалището. Едни от най-големите награди тази година са за вас, но нека да кажете кога започна тази дейност с ансамбъла, кой е кръстника на ансамбъл? Ансамбъл Здравче Венче е основан 1989 година на 24 май. Негов основател е Веселина Гиздова, хореограф, педагог, главен художествен ръководител на представителния работнически ансамбъл Вела към горите и горската промишленост. Ансамбъл Здравче Венче се явява наследник на ансамбъл Вела от 1989 година, вече 30 години чествахме юбилей. Гледаме да популяризираме местния велинградски фолклор. А тук какво представихте на сцената? Композицията включваше именно такъв фолклор, нали? Да, композицията е точно от Велинградския регион и включваше автентични стъпки и хора, които бяха включени в нея. И също така автентични песни пак бяха включени в нея. Цялата постановка пак е на госпожа Веселина Гиздова, която е събирала материал на терен. И също така и носиите. Носиите са абсолютно автентични. Благодаря ви много за това интервю и най-вече, че доведохте децата за участие на сцената на световния шампионат. Бъдете живи и здрави, работете, съхранявайте родния фолклор и заповядайте отново. И ние благодарим. Ние ви благодарим, ще ви посетим пак. Вашия фестивал е един от любимите. А пък, вие казахте сама, че доста награди сме събрали, включително сега най-големите. Единствено гран-при си нямаме, но надяваме се скоро да. Благодаря ви. Благодаря. Уважаема публика, скъпи гости, приятели и участници от България и Грузия. Започва церемонията по официалното обявяване на резултатите от онлайн версията на 12-то издание на Световния шампионат по фолклор World Folk 2022. Веднага след това ще поставим началото и на официалното награждаване на големите победители от присъственият формат на шампионата. Сега бих искала да поканя на сцената журиращият състав, който оцени изпълненията на участниците и в двата формата на Световният шампионат. Маестро Георги Янков, музикален специалист и диригент, господин Валентин Халваджиев, хореограф и автор на фолклорни танцови произведения. Госпожа Марияна Нуцова, етнолог и програмен директор на Еврофолк ТВ. Към присъстващата тук журираща комисия в оценяването на изпълненията на участниците в виртуалния формат на Световния шампионат по фолклор се включи и онлайн жури в състав. Госпожа Цац Ралба Атар,
ръководител на Art Lar House Монголия и директор на Азиатският фолклорен шампионат Asia Folk, госпожа Анахит Сарибекян от Армения, регионален супервайзер на Международния танцов съвет, CID към ЮНЕСКО и хореограф, господин Адил Левент Юксел, преподавател в катедрата по музикални науки към факултета по изящни изкуства към университета Сюлейман Демирел, град Спарта, Турция. Уважаеми гости и участници, имам удоволствието да ви представя и нашият специален гост тази вечер. Господин Вълко Любенов, режисьор, хореограф, педагог, доктор хонорис кауза по фолклорна музика и танци на Unstand University, UK. Заместник-председател на комисия 6 към Международната организация за фолклорно изкуство ЙОФ ЮНЕСКО. И така, уважаеми дами и господа, в онлайн формата на световният шампионат по фолклор участваха хорове, вокални групи, танцови състави и ансамбли, индивидуални изпълнители от България, Унгария, Хърватия, Литва, Германия, Беларус, Украйна, Република Саха, Якутия, Русия, Иран, Индонезия, Тайланд, Боливия, Малайзия, Филипини, Вътрешна Монголия, Китай и Монголия. Във всяка жанрова категория и възрастова група според нивото на представяне и общият сбор от оценките на журито бяха отсъдени званията лауреат първа степен златна диплома, която ще получат 25 групи и индивидуални изпълнители. С лауреат втора степен сребърна диплома са наградени 19 от участниците, а лауреатско звание трета степен бронзова диплома не се присъжда. 7 от съставите и индивидуалните участници получават диплом откритие на световния шампионат. 4 от участниците получават и препоръки с 10% отстъпка за участие в 15-тият европейски шампионат по фолклор Еврофолк и 13-тият световен шампионат по фолклор World Folk, които ще се проведат през 2023 година. 26 от съставите и индивидуалните участници са препоръчени за участие в Европейския шампионат по фолклор Еврофолк, в Азиатският шампионат по фолклор Asia Folk и в Световния шампионат по фолклор World Folk. А сега преминаваме към обявяването на специалните награди. Първата е диплом за най-малък участник. Носител на тази награда е 5-годишният Иван Тархов от град Геленджик, Русия. Иван е част от детският състав към кубански център Баско. Негов ръководител е Наталия Николаевна. Специалната награда на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ е присъдена за ансамбъл ЕИ към Институт за култура и драма Вътрешна Монголия, град Хотхот, Китай. Художествен ръководител на музикалната формация е господин Баяер. Честито високо отличие и на монголските музиканти. Преминаваме към обявяването на специалната награда на Световната асоциация на фолклорните фестивали УАФ. Тя е присъдена за танцов състав Лан Муки към Националният колеж за предучилищни учители на Вътрешна Монголия, Китай. Художествени ръководители на участниците от град Ордост са Алетангу Лингуер, Ухато и Дуксин. Честито! Следва да научим и кой е носителят на наградата на зрителите. Това е женски хор Кебуер от Сунтар, Република Саха, Якутия, Русия. Художествен ръководител е Виктория Ивановна. Поздравления за състава и за всички, които гласуваха за него. А сега преминаваме към обявяването на първите 3 места от класирането на участниците в онлайн формата на 12-то издание на Световния шампионат по фолклор World Folk. Журиращата комисия определи 3-то място за Винси Торе и Леван Джакарта към Гантари Джита
Католицива, град Джакарта, Индонезия. Ръководител на танцовият състав е Айнул Угада. Съставът получава бронзов медал, диплом и парична премия от 200 евро във вид на ваучер за участие на световен шампионат по фолклор World Folk 2023. Второто място в крайното класиране на онлайн изданието на световния шампионат по фолклор World Folk заема Елпан към художествен театър и национален колеж за предучилищни преподаватели на Вътрешна Монголия, град Хотхот, Китай. Художествен ръководител е Хан Гай. Музикантите от Елпан стават носители на сребърен медал, диплом и парична премия от 300 евро във вид на ваучер за участие в световен шампионат по фолклор World Folk 2023. Честито! Следва да научим и името на съставът победител в виртуалната фолклорна надпревара. Първо място заемат хор и оркестър Улан Муки към Националният колеж за предучилищни учители на Вътрешна Монголия, град Ордус, Вътрешна Монголия, Китай. Хористите и музикантите са удостоени с златен медал, диплом и парична премия от 500 евро във вид на ваучер за участие в световният шампионат по фолклор World Folk 2023. Честито на победителите! Диригентът на хора, господин Даленг Байер, журито удостоява и със званието маестро. Дипломът ще бъде изпратен до Министерство на културата на Китай с молба да бъде връчен официално. Пълните резултати от класирането в онлайн изданието ще бъдат публикувани в сайта на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ на страницата на шампионата секция Шампиони. Уважаеми дами и господа, след обявяването на резултатите от онлайн формата на 12-то издание на световния шампионат по фолклор World Folk, на нашата сцена каня господин Калоян Николов, президент на Европейската и Световната асоциации на фолклорните фестивали ЕАФ. Дами и господа, скъпи участници, официалното награждаване на отличените състави в присъственият формат на 12-то издание на световния шампионат по фолклор World Folk започва с връчването на наградата на читалището домакин на фолклорния форум. Наградата на Народно читалище Просвета 1888 получава женска група към Народно читалище Климент Охридски, село Склаве, община Сандански. Церемонията продължава с връчването на наградата на кмета на община Поморие, господин Иван Алексиев. Диплом на община Поморие получава смесен битов хор към Народно читалище Напредък, град Пирдоп. Художествен ръководител маестро Кузман Кузманов. Наградата връчва господин Калоян Николов. Уважаеми дами и господа, следва да бъде връчена специалната награда на Световната асоциация на фолклорните фестивали УАФ. Тя е за фолклорно трио Авила към Народно читалище Пейо Крачолов Яворов, град Дупница. Художествен ръководител е Райна Христова. Наградата ще връчи президентът на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ, господин Калоян Николов. Скъпи гости и участници, настъпи времето да обявим първите 3 места от класирането на номинираните състави.
трето място в присъственият формат на 12-то издание на Световния шампионат по фолклор World Folk 2022 се присъжда на представителен детско-юношески танцов ансамбъл Здравче Венче от Велинград, художествен ръководител Иван Иванов. Бронзовия медал на шампионата и бронзовия орфей връчва господин Валентин Халваджиев. Второ място в присъственият формат на 12-то издание на Световния шампионат по фолклор заема фолклорен ансамбъл Изворче към Народно читалище Христо Ботев, Крумовград. Ръководители са Катя Чолакова и Митко Карамфилов. Съставът получава сребърен медал на шампионата и титлата Абсолютен вице-шампион за 2022. Сребърният орфей връчва маестро Георги Янков. И така, време е да разберем кои са и победителите. Първо място в присъственият формат на 12-то издание на Световния шампионат по фолклор World Folk заема детски танцов ансамбъл Хедрули от град Ковлети, Грузия. Ръководител е Иракли Цецхарес. Съставът получава златният медал на шампионата и титлата Абсолютен световен шампион за 2022. Гранд при Златен орфей връчи господин Калоян Николов. Връчва се и чек на стойност 1000 евро, осигурени от организаторите. Вземам думата извън сценария, но на нас като жури ни е позволено такова поведение. Уважаеми самодейци, уважаеми колеги, художествени ръководители и диригенти, уважаема публика, преди да излезете на сцената да покажете какво можете и колко можете, първо се появява една млада хубава дама с красива визия. Това е водещата на нашия спектакъл Ралица Николова. Заповядай, Ралица. Искам да ви кажа, че госпожица Ралица е внучка на основателя на този голям музикален форум Юлиан Николов, който, за съжаление, не е между нас. Но той, съм сигурен, че ни гледа отгоре със своята усмивка, с удовлетворение в своята душа, че неговото дело продължава напред и само напред. Удостоява с диплом за златен медал. Благодаря. И пожелаваме много здраве и нови успехи. Аз искам да помоля Господ Бог да благослови и водещата, и нейното семейство, всички участници, публиката, нас, журито, за да имаме много здраве и много успехи. Уважаемо жури, уважаеми гости, скъпа публика и зрители, искам да изкажа една огромна благодарност на всички тези пазители на фолклора, които отдават своята енергия, своите сили, своя талант за запазването му и за предаването на следващите поколения. Искам да благодаря, разбира се, на организационния екип, защото в това трудно време не е лесно да се направи
такъв голям форум. Благодаря на медийните ни партньори, разбира се, искам да огромна благодарност и на община Поморие, както и на читалището, което ни прие на тази великолепна сцена в центъра на града. И така, официално закривам Световния шампионат по фолклор 2022. Да сте живи и здрави и до нови срещи!